Пламенната невяста. Дейвид Уилкерсън, 28 август 1995 година. Не всеки, който се намира в така наречените духовни църкви, ще представлява невястата на Исус Христос. Не всички, които казват «Господи, Господи», ще влязат в Божието царство. Знаем това от Писанието. Обаче във всички духовни църкви по света съществува едно призвано тяло, свята част, която ще бъде невястата на Христос. Точно сега Бог приготвя невястата за сватбата на сина си. И той ще представи тази невяста на младоженеца на сватбената вечеря на Агнето. Вярващите, които ще представляват невястата, може да принадлежат или не към някоя организирана църква. Но всички имат едно общо нещо. Те имат страст за Исус. Това е първата характеристика на тези, които ще представляват невястата на Исус. Дори те се разпознават повече по любовта им към Него, отколкото по знанието за Него. Истината е, че днес църквата е разрушавана от мъртво интелектуално преследване на теология, която няма никакво сърце за Христос. Библейските училища и семинари са пълни с учители и ученици, които прекарват години завладени от доктрини, диспенсации, библейска безпогрешност, археология, чудеса, историческият Исус. Това е в кавички интелигентността за Исус, без сърце за Него, която е направила днешната Лаодокийска църква. Ние сме църква, която в интелектуално отношение е съвсем добре. Знаем как да посрещаме нуждите на всички наши хора. Притежаваме източници, като си мислим, че нямаме нужда от нищо. И седим, мислейки си, няма нищо, което да може да прибавим. Имаме всичко. Някои църкви тук, в Нью-Йорк Сити, мислят, че са се погрижили за всяка нужда. Не имат съветници, психолози, психиатри, всичко необходимо за човешкото тяло и ум. Но такова знание, на което му липсва страстното сърце на Исус, само прави събранието два пъти по-мъртво. Никога в историята не е имало повече знание за духовните неща, с толкова малко ревност за Исус. Лаодокийската църква на последното време е пълна с интелигентността за Христос, но сърцето е затворено за Него. Проповедник може да застане пред събрание и да излее поток от интелигентност, духовно знание, което е събирал по време на библейски колеж, семинари и лично изучаване, и все пак да бъде абсолютно отекчителен. Без страстно сърце за Христос той оставя слушателите мъртви. Ако този служител познава Исус само интелектуално, ако той не е влюбен в Него, знанието му произвежда смърт, а не живот. Точно сега хората, които седят в повечето събрания по света, пресъхват. По ирония на съдбата, те са били хранени от най-образованите проповедници, които някога са заставали на анвона. Тези мъже са били обучавани, обучавани и обучавани, а никога не са имали сърце изпълнено със страст за Исус. Казвам ви, църквата никога няма да има сърце за невястата изпълнено с любов за Христос, докато пастирските сърца са студени. Исус предупреждава невястата си да гледа на скорошното му идване. Исус казва в Матей 24: «Затова бъдете и вие готови, защото в час, когато не го мислите, човешкият син иде». Матей 24:44. Това е втората характеристика на невястата Христова – очакване със скорошното му завръщане. Невястата на Христос трябва да живее в постоянно радостно очакване на забележителното завръщане на любимият и защото Той може да се върне във всеки момент. Исус предупреди обаче, че в последните дни зли служители ще се опитат да накарат невястата да заспи. Те ще се опитат да отнемат изпълненото и с любов сърце към младоженеца, като казват: «Господарят ми се забави», стих 48. Това евангелие се проповядва от хора, които не искат да плащат цената, да се покорят на заповедите на Христос. Те имат грешни навици и живеят двойствен живот, така че естествено е да не искат Исус да се върне. Затова те са си скълъпили доктрина, за да оправдаят постоянството си в греха. Същността на тази доктрина е основана на теологията за господството на царството. Това е вярването, че Христос няма да се върне, докато църквата не заеме мястото си и не придобие духовна власт, като спечели политически места по целия свят. Идеята е, че християнството ще завладее всички изкуства, науки, образование и ще почини всичко на Божия закон или по-точно на закона на Моисей. Всичко е за узаконяване на святост и праведност. Един защитник на господстващото Евангелие е казал: «Исус вероятно няма да дойде в следващите 30 000 години, понеже ще не трябва толкова време да спечелим отново контрола на земята от лошите».
Само когато победим света и го сложим в ред, тогава ще можем да върнем цар Исус. Не знам откъде е получил числото 30 000 години, но това е толкова абсурдно, колкото изказването на един човек, че Исус се връща през септември 94-та година. Не, те и двамата грешат. Библията казва, че тези, които проповядват, че Исус е забравил идването си, са зли слуги. Но ако оня слуга е зъл и каже в сърцето си, Господарят ми се забави, стих 48, какъв е резултатът от това грешно учение? Първо, то завършва с умиране на всичката любов и отпадане на всяка мотивация за свят, живот и страст за Исус. То също завършва с това, което Исус нарича наказанието на този човек. Защитниците на тази доктрина обикновено завършват с разгорещени, подли спорове, като се борят с други теолози, скърца с зъби и грещят. Все пак тази доктрина също завършва с ужасен материализъм. Повечето проповедници на Евангелието на просперитета са приели този аспект на господстващата теология. Те проповядват същото. Господарят ми се забави, защото искат време, за да се насладят на успеха и просперитета си. Някои християни, които правят компромиси, казват: защо да го чакам да дойде, ако умра от естествена смърт? Мога да си поживея, да пия, да пуша, кълна, пирувам. И също като крадеца на кръста мога да извикам точно преди да умра: Господи, имай милост. Възлюбени, не обръщайте внимание на тази ужасна доктрина. Ако сте част от Исусовата невяста, вие ще сте толкова влюбен в Господ, че няма да можете да я приемете. Вместо това ще извикате: не искам да слушам такива лоши неща. Моят Господ казва да бъда готов всеки момент за идването му. Знам, че той е близо и мога да го усетя. Сърцето ми вика вътре в мен: ето, младоженецът идва. Защо да вярвам на такива глупави доктрини като тази? Християните заспиват, след като престанат с нетърпение да очакват скорошното завръщане на Исус. И докато се бавеше, младоженецът додрема се на всички и заспаха. Матей 25:5. Докато не се появи тази доктрина в църквата, нямаше заспали девици. Ранната църква беше будна и внимаваше на думите на Исус. Лампите не бяха почистени, горяха и имаха достатъчно масло. Петър характеризира духа на ранната църква по този начин: като очаквате и ожидате дохождането на Божия ден, поради който небето възпламенено ще се стопи и стихиите на жежени ще се разложат. 2 Петрово 3:12. Подобно и Павел казва: като чакате явлението на нашия Господ Исус Христос. 1 Коринтяни 1:7. След това дойде това зло проповядване. Той забравил идването си. И тогава дрямка и сън налегна църквата. Но невястата на Христос винаги е гледала през тази измама. Във всяко поколение дяволът идва при невястата да шепти на сърцето й: твоя Господ няма да дойде много скоро. Върви, съгрешавай, дори не си помисли за него. Имаш много време, цял живот. Но невястата винаги отговаря: погледни, дяволе, Исус ми каза да се преоблека. Той ми каза да се украся и да го чакам. Каза, че може да дойде по всяко време. Така че може да си отидеш всичките си таблици, причини и дати. Ако той не идва скоро, защо тогава пулсът на моята любов пие толкова бързо? Защо моето жадуващо сърце вика: да, мои възлюбени, ела бързо? И защо напоследък той прекарва толкова много време с мен, за да ме отдели от света? Ако той е отложил идването си, защо тогава чувам стъпките му да наближават? Защо чувам думите му в ухото ми? Скоро, много скоро, защото усещам ръката му по главата ми. Песен на песните 2:6. Духът му ми казва: стани, защото идвам. Бъди готова да тръгнеш. В Йоан 20 глава Мария Магдалена е символ на невястата, чието сърце е изцяло предадено на Христос. Животът на тази жена беше белязан с любовта и привързаността към Исус. Очевидно тя беше скромна жена, защото служеше на нуждите му редом с другите три Марии. По всяка вероятност тя е правила това от истинска благодарност, защото Библията казва, че Исус е изгонил 7 демона от нея. Много вярват, че Мария е била проститутка, но в писанието не се споменава нищо от този род. Една малка информация: Мария Магдалена не беше интелигентна, нито пък някой велик теолог.
Когато мъжете от учениците се събраха да дискутират по-дълбоките неща относно кръста, вероятно е мълчала, като е пазила мислите си за себе си. Жените от онова време рядко са говорили открито пред мъжете за духовни неща. Нито пък тя беше говорила пред мъжете от синагогата, както Петър направи. Никога не спореше с книжовниците, фарисеите или садокеите. Те можеха да прекарат цял ден, говорейки за всяка йота и точица от закона, описвайки моралността, спорейки дали има възкресение. Не. Дребната, едва забележима Мария Магдалена беше различна от всички тези обучени интелигентни мъже. Все пак тя имаше нещо, което те нямаха. Нещо по-дълбоко от това, което беше известно на учениците на Исус. Тя имаше откровение. В първия ден от седмицата Мария Магдалена дохожда на гроба сутринта, като беше още тъмно и вижда, че камъкът е вдигнат от гроба. Йоан 21. Това трябва да се случило към 3-4 часа сутринта. Мария дойде на гроба рано, докато всички останали още спяха. Когато откри камъка от вален и липсващото тяло на Исус, тя изтича да намери Петър и Йоан. Когато учениците пристигнаха, отидоха в гроба и видяха ленените дрехи сгънати, но никакво тяло. Те ясно разбраха, че Исус не беше там. След това Библията казва, двамата ученика видяха и повярваха. Стих 8. Спомниха си думите на Исус към тях за възкресението на третия ден. Това, че видяха и повярваха, беше похвално за тях. Но два стиха след това четем. И тъй учениците се върнаха пак от тях си. Стих 10. Те бяха задоволени от знанието, че Исус вече го нямаше там. Така че, както обикновено, се върнаха към работата си. Не е ли това точно както прави църквата днес? Много християни казват, аз съм видял силата на Евангелието. Така че, разбира се, аз вярвам. Те отъждествяват сегашното си общение с Исус само с едно знание в главата. Не беше така с Мария. Интелигентността не беше достатъчно за нея. Тя искаше самия Исус и нямаше да помръдне. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. Стих 11. Духът ѝ плачеше. Този свят е непоносим без него. Не мога да си отида вкъщи. Трябва да бъда с него. Тя беше твърдо решена да стои там, вторачила се в този гроб, докато на съкрушеното ѝ сърце беше отговорено. Защото са дигнали Господа мой и не знам къде са го положили. Стих 13. Мария нямаше да остави нещата така. Тя имаше посветено сърце, което не можеше да бъде задоволено от никой друг, освен Христос. Тя просто обичаше Господ. Той беше нейният живот. Възлюбени, това е картината на невестата. Тази е любовта. Изгаряща жажда за младоженеца, която носи откровението за Исус. И достатъчно сигурно посветено сърце на Мария и донесе откровение. И като плачеше, надникна в гроба и вижда това ангела с бели дрехи седнали там, гдето беше лежало Исусовото тяло. Стих 11-12. Това беше откровение от престола на милостта. Може би си спомнете описанието на престола на милостта от Стария Завет. Имаше един ангел в краката му и един на мястото на главата му. Тези ангели в гроба вече показват, че самият Исус е престола на милостта. Те дадоха откровение на Мария за престола на милостта на Христос. Докато другите ученици се бяха прибрали вкъщи, Мария имаше божествено посещение. Тя виждаше неща, които никой друг не можеше да види, защото сърцето ѝ беше отдадено на Исус. Искам да кажа нещо, което ако можете да приемете, ще промени напълно целият ви живот. Тези, които имат сърце за Христос, ще получат интелигентността на Христос. Ако търсите знанието за Исус, без да имате сърце за Него, ще го пропуснете напълно. Може да прекарате целия си живот в изучаване на Христос и стоене пред големите библейски учители и въпреки това да не познавате сърцето на Бог. Но ако имате просто сърце, изпълнено със страст за Исус, ще получите Неговото откровение. Невястата казва, «Моят възлюбен е в слава, точно сега, като прославен човек и като Бог. Той беше отхвърлен от този свят. И понеже светът е отхвърлил моя Христос, моя възлюбен, аз не мога да обичам нищо тук. Моето сърце не е на тази земя. То е, където е Той». Сърцето на невястата е с младоженецът, поставено на слава от дясната страна на Отца. На Мария беше дадена божествена свръхестествена интелигентност отвъд всякакво интелектуално познаване.
Исус се появи, за да даде още откровение на Мария. Като рече това, тя се обърна назад и видя Исус, че стои, но не позна, че беше Исус. Каза Исус: «Жено, защо плачеш? Кого търсиш?» Тя като мисли си, че е градинарят, каза му: «Господине, ако ти си го изнесел, кажи ми къде си го положил и аз ще го дигна.» Стих 14-15. Мария казваше: «Нека да го видя, той е мой.» Питам ви, може ли да повярвате, че дори ако някой друг на земята няма Исус, вие го имате? В края на краищата той е лично спасител. Той е мой, мой. Казва Исус: «Марио.» Тя се обърна и му рече на еврейски: «Равуни», което значи учителю. Стих 16. Исус знае имената на тези, които го обичат, и той извика Мария по име. След това Исус и каза още нещо, което не каза на никой друг. И като постъпи по този начин и направи посланник на всички братя. Следващия стих четем: «Не се допири до мене.» Стих 17. В оригиналния гръцки превод означава: «Спри да се притискаш към мен.» Исус знаеше, че Мария няма да си отиде от него. Сърцето й викаше: «Веднъж ти изгубих, никога няма отново да те загубя.» Доста съсредоточаване е трябвало на Мария, за да внимава на Исус. Разбирате, че той каза, че няма да го има за малко. Той ще се възнесе при отец. Но иди при братята ми и кажи им: «Възнасям се при моя отец и вашия отец, при моя Бог и вашия Бог.» Стих 17. Възлюбени, ето другото велико откровение. Исус казваше: «Отивам вкъщи при моя отец, където ще бъда главата на моята църква. Но вие също ще дойдете. Да, Бог е моя баща, но също и ваш баща. И вие ще дойдете с мен.» Исус говореше пророчески, че ще седи в небесни места с църквата си. Мария бързо се върна при учениците. Те бяха всички заедно в една стая, вероятно чистиха старите си риболовни принадлежности. Тези мъже също не бяха теолози. Но въпреки, че бяха рибари, те бяха тренирани 3 години при нозете на Исус. И сега Мария влезе вътре с откровението. Тези мъже трябваше да седнат и да слушат жена, която беше чула от Исус. Можете ли да си представите гледката? «Какво ти каза той? Как изглеждаше?» Мария просто отговори: «Всичко, което знам, е, че го видях. И той ми каза да дойда тук и да ви кажа нещо.» Обичам да слушам просветени мъже и жени на Бог да казват думите, които Мария казва. Чух от него и имам нещо да кажа. Такива християни са се затваряли с него, жадувайки за него страстно. И в замяна той им е дал своето сърце и ум. Това, което са получили от него, не е просто теология. Това е откровение, което така гори в сърцето им, че те отиват при приятелите си като викат: «Слушайте какво ми каза Исус.» През последните 8 години съм получил многобройни покани да говоря на служителски конференции и събрания. Но аз приех само 2. Защо? Защото нямах Христовото откровение за повечето от тези мъже. Нищо няма да говоря, докато първо Господ не ми го каже. Това е викът на моето сърце всеки път, когато се приготвям да проповядвам. Господи, ако ти няма да говориш на мен, аз няма да говоря на тях. Ако всичко, което имам, е една лекция, те няма да означава нищо. Искам да бъда като Мария Магдалена, да имам сърце толкова отдадено на Господ, че той да ми даде неговият ум и да каже: «Иди, кажи на братята.» Може би казвате: «Но брат Дейв, Мария Магдалена можеше да прекара цялото си време в служение на Исус. Можеше да го чака целият ден, защото не е живяла в нашето трескаво време. Тя не е трябвало да става рано 5 дни в седмицата и да работи в лошо обкръжение. Не е трябвало да бъде блъскана в автобуса или във влака за работа. Не се е сблъскала с сексуален тормоз на работното място. Много по-различно е за мен. Как мога да живея дълбоко посветен живот в тези времена?» Свободно признавам, ние християните в Ню Йорк Сити не живеем в старовременната, тиха, религиозна, законна обстановка, такава като в Йерусалим или Витания. Не. Живеем между най-лошото – зло, корумпирано, безбожно, подло, грозно, мръсно поколение на всички времена. Но Господ видя историята до този век и знаеше точно какво ще бъде нашето поколение. Той предвиди всичко, пред което ще се изправим днес.
и той не очаква да избягаме от Нью-Йорк Сити и да се скатаем в някоя тиха ферма или планински връх, така че да можем да размишляваме, молим или стоим посветени пред него. Моля, не ме разбирайте погрешно. Благодаря на Бог за всички, които могат да правят това. Всъщност, често съм си мислил, че това трябва да правя. Когато директорите не бяха в Техсас, мислих да се пенсионирам там и просто да пиша книги, докато Господ ме вземе вкъщи. Но сега ето ме в Нью-Йорк Сити, на Таймс Скуер. Със сигурност е хубаво да се оттеглиш, да търсиш Господа и да възстановиш физическото си тяло. И е верно, че Исус се измъкваше да се моли и размишляваше. Но обикновено правеше това само една част от деня или през останалата част от нощта. Вярвам, че най-голямото посвещение е това, което е практикуване на предните линии, в сърцето на битката, с огньовете ревящи навсякъде. Всъщност познавам вярващи, чието посвещение е било заздравявано в средата на трескава дейност и духовно воюване. Не е необходимо да бъдат на планински връх, за да го обичат с целите си сърца. Не е необходимо да живеят в някое изолирано село, за да жадуват за идването му. Те са се научили да обичат Исус страстно, както докато пътуват за работа, така и когато са в молитвената стаечка. Възлюбени, усещането ви за близостта на Исус не може да зависи от чувствата ви. Когато се чувствате депресирани, тъжни и нямате време да търсите Господ, дяволът ще ви изпълни с чувства на вина и недостойност. Вие си мислите, че Исус ви е изоставил и казва: «Ще се върна, като намериш време за мен». Не. Близостта на Исус е развита чрез вяра. Няма нищо общо с вашите чувства. Така че, когато някой ви бута или блъска в метрото или в асансьора, просто кажете: «О Боже, аз вярвам, че ти си тук близо до мен. Защити ме. Господи, опази ме. Не позволявай тези глупости да влязат в мен». Истинската любов жадува за компанията му, без значение колко трескава е обстановката. Всъщност, да живееш в град има своите преимущества. В Нью-Йорк виждате и чувате толкова много за убийства, изнасилване, алчност, насилие, престъпление и перверзии, че сме принудени да обичаме Исус повече от всичко. И аз вярвам, че някои от най-посветените хора, които ще представляват невястата, ще дойдат от лошите градски части. Нека ви обясня какво наричам посветен живот за тези, които пътуват всеки ден с влак и правостоящи пътници в метро. Това описва посвещение на градската женитба. Това е прост начин за заети, живеещи в града или пътуващи християни да водят дълбоко посветен живот. Няма нищо мистично в това. Напротив, много е практично. Посвещение към Исус Христос е да бъдем изцяло зависими от Него за задоволяване на нуждите. Просто казано, посвещение към Исус е да му се доверите единствено на Него, да посрещна всекидневните ви нужди на вашето тяло, душа и дух. Това означава да се откажете да търсите някой друг човек или източник освен Него да задоволи тези нужди. Чувам много неженени хора да казват: «Писна ми да бъда сам. Имам нужда от другар. В края на краищата аз съм само човек. Нуждата ми ще бъде задоволена само ако Бог ми даде някой». Не, един другар никога няма да бъде способен да задоволи такава нужда. Всъщност, един другар само ще ви направи два пъти по-нещастни, защото ще трябва да мислите не само за вашите главоболия, но и също и за неговите, нейните. Докато Исус не е вашият фокус, докато не виждате Него, като единствено удовлетворение ще потъвате по-дълбоко и по-дълбоко в отчаяние. Един съпруг или съпруга могат да кажат: «Бракът ми е мъртъв. Нуждите ми не са задоволени. Аз съм ужасно нещастен». Единствената причина, поради която още сме женени, е, че не вярваме в развода. Ако такъв е вашия случай, тогава никога не сте научили това, което невястата на Христос трябва да научи. Когато страдате в душата си, когато нещата не ви удовлетворяват, трябва да тичате при Исус, както Мария направи, докато Той стане източникът на вашето удовлетворение. От една страна Исус искаше да докаже на учениците си, че беше над всяка ситуация. Затова Той извика Петър да слезе от лодката и да върви по водата към Него. Петър се подчини и докато Той остана съсредоточен в Исус, също беше над всичко, всъщност ходеше по вода. Но когато ученикът започна да гледа за обикалящите го неща, започна да потъва. Урокът тук е елементарен, но все пак ви казвам: какво правите, когато имате чувство, че започвате да потъвате?
Обръщате ли се към братята ви в лодката, викате ли приятели на помощ? Или държите погледа си залепен за Исус и викате: Господи, спаси ме? Невястата на Христос ще бъде съставена от тези, които са се отказали да се опитват да намерят помощ, утеха или удовлетворение от каквото и да е нещо на земята. Те са се научили да зависят изцяло от този, когото обичат напълно, да задоволи всеки техен глад и жажда. По такъв начин ли ходите в Исус? Потиквам ви, дръжте погледа си прикован в младоженеца. Очаквайте завръщането му всеки момент. И не очаквайте никой друг или друго нещо да ви изпълни. Бъдете страстно влюбени в Исус и му се доверете, че ще ви се открие в пълнотата му. Алелуя!